Бахерито, Келет Бахер за Чанак Кале. Го видим той. Сега. Чакай, добре. Така. Че да взял на стая, викаш? Там са две спални. Всичко в баня. В банята работа какво има. Ето и другата спалня. Банята. Ти шампуанчета, колко шампуан е? Ти си тук каква голяма джамия ще става. Лалия Сукак 10. Изчанак Кале. То там срещу слънцето. Затворям. Нямаме късмет с крепостта. Сватба има. И тук ще прочетем какво пише, защото чешма някаква. Ферибота, от тук дойдохме. Много ми е трудно да се хвам. Виж, виж. И що се яд? Къде сме ходили, какво сте видяли? Ето го коня. Най-важното нещо... Коня на брат Пит. Сървая. На макет. На чай. Но и тук бина на парка за повиване на бебета. Музея на Пири Рейс. Ну, сотик снова слиста.
bizim için GSM operatöründen bile daha güzel bu uygulama. Зале с на Чонак Кали.